професор Ива Христова е тук при мен, директор на Националния център по заразни и паразитни болести. Здравейте, професор Христова, радвам се да ви видя. Здравейте, добро утро. Поканихме ви, за да продължим здравната тематика в предаването ни с оглед на новините, които излизат периодично и като предупреждение от Световната здравна организация. В случая ще започнем с тази 100-дневна кашлица, която набира скорост у нас. За какво става въпрос? Коклюш ли е това? Какво представлява заболяването? Имахме възможността набързо да разменим няколко думи преди да влезем в ефир. Така, сега. 100-дневната кашлица е коклюш. И така в английската литература, така е известна като 100-дневна, просто защото кашлицата действително е много продължителна. Каква е тя? Суха? Сега, това е бактериално заболяване, само че не е проблема в бактерия, а в токсините му. И всъщност кашлицата е спастична от дразнене вече централно в мозъка. Т.е. не става дума за някакъв секрет, който не излиза, както при респираторните вируси, а става дума вече за една такава кашлица, от която всъщност тя протича в няколко пристъпа. И когато тези пристъпи са буквално един след друг, в общия случай детето или пациента, просто не може да си поеме въздух. И когато след всичкото това все пак успее да поеме въздух, се чува заради ларингоспазъма самото навлизане на въздух като през тясна тръбичка, т.е. много трудно поема въздух. И затова всъщност пък у нас е известно като магарешка кашлица. Но така или иначе, това е ваксинопредотвратимо заболяване. И, в задължителния календар ли е? В задължителния календар е. То се прави самата имунизация, когато още бебешка възраст, на 2-3 и на 4 месеца е детето. След това една година по-късно се прави реимунизация, на 6 години и на 12 години. И по-голямата част всъщност от заболелите са с незавършен имунизационен цикъл. Т.е. това са деца, да кажем, на 2, 3, 4, 5, 7, 8 години, т.е. с незавършен имунизационен цикъл. Но веднага трябва да подчертая, че са възможни заболявания и при напълно вакцинирани деца. Защото първо нямам ваксина, която на 100% да пази, и второ, имунитета постепенно избледнява. А има и деца, които не изграждат достатъчно напрегнат имунитет. Хората се различават изключително много по това как реагираме всъщност на ваксините, доколко напрегнат имунитет създаваме и колко продължителен. Така че, дори да е съвсем вакцинирано детето, не бива да се изключва възможността да бъде коклюш. Така че едно изследване да се назначи винаги може, да не приемаме априори, че вакцинираното не може да се разболее. Как се правят изследванията? При вас ли се правят със секрет от гърлото или по някакъв друг начин? Правят се не само при нас. При нас е референтната лаборатория, но се правят и в други лаборатории. Прави се PCR, за който вече всички знаят. Тоест гърлен секрет или нос? Да, гърлен секрет, назофарингеален, т.е. дълбоко в гърлото се взима секрет, намножава се там ДНК-то и се доказва специфични участъци на ДНК на причинителя. Децата ли са предимно засегнати? Заобщо може ли възрастен човек да се разболее от децата заболяване? Са и на двата въпроса ще отговоря, да, с положителен отговор, защото да, може и възрастен, много-много по-рядко, но основната част са деца. Значи при нас може би под 10% са на възраст над 20-30 години. Всички в общия случай са деца. Лечимо ли е заболяването сравнително лесно от гледна точка на налични медикаменти в случая на разболяване? Лечимо е в началния стадий. Още преди така мултиплицирането на бактериите, т.е. много важна е ранната диагностика, лечимо и то с антибиотици, това е бактериално заболяване. И става все по-трудно с напредване на заболяването, защото тук основният така проблем е токсина, който се отделя от Bordetella pertussis. Освен това трябва да допълня, че имаме и паракоклюш, Bordetella parapertussis, т.е. друг така бактерии, заболяване, което протича по-леко и може съответно да се обърка с един коклюш при вакцинирани лица, защото след вакциниране определено протича много по-леко заболяването. Но има лечение, има какво. Но да има лечение. И сега от Световната здравна организация обръщат внимание, защото наистина расте.
така броя на случаите. За нашата страна, за България. Да, за нашата страна случаите вече са 14, спрямо 3-4 за същия период на миналата година. И все пак за нас трябва да знаем, че е много непълна диагностиката. Но... Заразно ли е? О, заразно е. Много заразно е, да. Много заразно е заболяването. То затова и в задължителен имунизационен календар. И така има случаи, в които по-възрастните всъщност се явяват преносители. Самите те боледуват леко или хич, но предават на деца. На децата. Да. Световната здравна организация предупреди и за още един риск, именно риска от рязък кръст на случаите на морбили по света. Отново да кажем на финал на нашия разговор, каква е картината на заболеваемостта тук в България? Има ли някакво притеснение у вас, експертите? Сега, при нас все още няма така случаи на морбили, но това е силно заразно заболяване, така че и няколко случая да се появят, много бързо ще нарасне кривата на заболяването. В Румъния имаше проблем, между другото. В Румъния имаше така няколко хиляди случаи декември. Тук проблемът е, който може да се навакса, е за повишаване на вакциналното покритие, което трябва да е на нужните 95%, иначе децата са в риск. Както видяхме преди малко повече от 10 години, огромната епидемия у нас. Пак имаме тук задължителна ваксина, ако не греша. Задължителна имаме силно контагиозно заболяване. Едно от най-контагиозните. Тоест един човек заразява максимален брой. За ревакцинация при възрастните да мислим ли? Този въпрос винаги го задавам, когато говорим за морбили. Различни са мненията. Някои казват, няма нужда. Нали, имате имунитет от ваксина от детството. Други обаче казват, спомням си професор Кантарджиев наскоро, каза, бе, хубаво е, особено тези, които работят в сферата на туризма, срещат се с много хора от чужбина, да се ревакцинират. Не само за морбили, за други така инфекциозни заболявания. Може да се мисли и за вакцинация в възрастни лица. А въпросът е, че това ще бъде доброволно, не може да бъде в задължителен имунизационен календар. И точно защото не всички изработват достатъчно напрегнат имунитет. Но все пак проблема е при децата. Така че ние просто трябва да се фокусираме върху вакцинацията. И да спазваме този календар задължителен имунизационен. Проблема е при тях. Тежките осложнения са при тях, така че акцента трябва да е върху тях. Благодаря ви, професор Христова. Наистина последен въпрос по отношение на числата. Какво показват те за грипната вълна у нас? Последния път, когато бяхте тук при нас, не беше отдавна. Си говорихме за това, че вече сме в плато, високо плато, но под пика на епидемията грипната. Сега какво е положението? Вървим ли все така надолу? Вървим все така надолу. Всъщност пика беше през четвъртата седмица, т.е. в края на януари, с една заболяемост около 200 на 10 000. От тях към момента, всяка седмица спадат, в момента сме на 115, почти на половина е спаднала, но това е средно за страната. Имаме няколко области, в които е 200, т.е. Все още с така широко разпространение. Това са така първенците Габрово, да кажем, Пазарджик, но и тези, които бяха с ниска заболяемост, тези, които последно така се активизираха, Силистра и Добрич. Така че като цяло картината се успокоява, но все още има много болни. Благодаря ви за това гостуване. Благодаря ви, че бяхте тук и до скоро с добри новини да се срещаме. Все по-добри. Да. Професор Ива Христова, директор на Националния център по заразни и паразитни болести в студиото на Твоя ден. Реклама сега и продължаваме напред. Очаквам Христо Мутафчиев тук при мен. Ще си говорим за кризата в Столичния общински съвет. Сигурно ще се запитате защо пък точно с господин Мутафчиев. Защото има риск от тази криза в Столичния общински съвет да няма икари, да няма изобщо културен календар, който не е гласуван все още. Имаме позиция на Столичната община, така че след малко се захващаме с тази тема и притеснението на културния сектор в държавата ни.